السلام عليكم ورحمة الله. طبعا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्हम्दुलिल्लाह आज जमात अहमदिया Алхамдулилlah, слава на Аллах. Днес е годишно събрание в Германия след ограниченията от 4 години поради COVID и अल्लाह ताला सब शामिलीन जलसा को нека Аллах да предаде цели, наградите и целите на хората, които участват в това събрание. Нека да бъдат приети, амин. Това е една голяма цел за всеки, която трябва да бъде тук, за да усети това, което е казал обещания Месия алейхи селам и да го покаже, че да покажем и истината на Беат, какво е да сме Ахмади, да покажем напредъка и на нашите успехи. Да бъдем онези, които вървим по стъпките на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи селам и сърцата ни да има по-малка обич към светските неща, повече към духовните, към религията. Към светските неща да изпитваме студена обич, а една топлина към духовността. Нека всички, които приемат Ахмадия, да бъдат специални с тяхната обич, като изпитат студенина в светските неща в сърцето си, а топлина в духовността. Нека всички се опитат да са от онези, които е искал обещания Месия да бъдем онези специални Ахмади, към които Аллах и неговият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи селам обичта да наделее към тях. Любовта на Аллах да наделее към всички и всяко едно действие, всяко едно тяхно дело да бъде добро. Сега тази година е в Германия 100 годишен юбилей от общността в Германия. Нека те са радостни, всички сме радостни да ни е честит, че на нас вече са станали 100 години от общността в Германия. Това е едно голямо предизвикателство за нас и много хора показват радостта в техните лица. Аз го виждам, че радостта в тях от тази 100 годишнина от общността. И преди 100 години ние показахме в тази страна истинското учение на Ислама и ние показваме учението на Ислама от 100 години в тази страна. И ние трябва да помислим за тези 100 години, какво сме получили, какво се е променило в нас. Ние на тази страна и на гостите, какво сме опазили, когато е започнал старта на общността в Германия. Обстоятелствата се промениха в Пакистан, в света. Много ахмади в тази страна са дошли като бежанци. Те затова са дошли, защото са ахмади и поради Ахмадият те са оставили своята родина
и с отворени сърца са влезли в Германия. На тях им е била дадена свобода на словото, на изповядване на вярата, за да изповядат своята вяра в тази страна, защото техните сърца бяха отворени, но вратите бяха затворени в Пакистан поради тяхната вяра. И така се създадоха едни голями промяни в обстоятелствата в доста страни. Ние опитваме ли се това и дали сме се опитали да бъдем онези, които иска обещания Месия, дали сме променили нашата духовност и дали сме възпитали нашите деца, за да бъдем от онези специални Ахмади, както Хазрат Месия алейхиссалам е поискал. Ако сме направили това, тогава ние сме онези истински благородни, които можем да благодарим и изпълним и да се доверим и да се доверят в нас като Ахмади. А ако не сме, просто сме като една традиция правим днес тези 100 години, в което няма смисъл, ако няма промяна в нас. Обещания Месия напътил своята общност с следните дела, как да бъдат онези специални Ахмади, като приемат общността. Във всяка епоха трябва да бъдат онези специални Ахмади и със своите думи и дела да усетят и да размислят върху своите думи и дела, че дали ние изпълняваме онези неща, които е искал от нас обещания Месия. Дали не сме забравили тази цел? Днес трябва да се замислим каква е промяната в нас. Дали не сме забравили ние клетвата и обещанието към Ахмадият? Тогава, ако е така, тези 100 годишнини, тези юбилеи са излишни и безсмислени. Сега ще представя някои заповеди и писания на обещания Месия алейхиссалам, които са напътствие за нашите цели като Ахмади. Следното, нашето обещание, какво следва да бъде нашата клетва, свойствата са не си мисли, като приемаш общността и без дела и действие. Това е като един плод, в който вътре има костилка, вън е едно, отвътре е друго, но по някой път така се случва, че вътре в самия плод вътрешността е едно, а външността е друго. Както играта с децата, така онези хора, които изпълняват и се имат захмади, но те ако са от онези плодове, които са развалени вътрешно и като пипнем плода, ако е мек развален, тогава всеки трябва да се замисли, че дали трябва да остане Ахмади или трябва да се промени, не да се представя за Ахмади.
трябва да помислиш, че аз плода ли съм или вътре само костилката, която е излишна. पैदा ना हो ईमान मोहब्बत इताअत बैत एतकाद मुरीदी इस्लाम का मुद्दई Ако ние не сме от онези, които याद रखो изпълняваме заповедите на общността на обещания Месия, тогава запомнете, че от този плод няма никакъв смисъл, той е безсмислен, безвкусен и вътре е развален. Просто го изхвърляме. Така всеки един Ахмади трябва да се замисля и ново приемаш, че дали ще промени себе си или ще остане такъв какъвто е и ще се разваля на едно място, като стои. Така няма да придобие човещина и характера на човещина за останалите. И това може да бъде само като изпълняваме заповедите на Аллах, като се опитваме да отдалечим светските желания. Тогава такова място може да придобием, като живеем в света, като живеем в тази земя, трябва да имаме духовност и да се развиваме в тази духовност, развивайки духовността си. Какво означава да разпространим духовността, вярата в света, да изоставим ли всичко в света? Не, сега ще ви обясня какво казва обещания Месия, че нямам предвид мюсюлманите да бъдат мързеливи или бедни, или да изоставят търговията. Не, нека бъдат да работят търговия, но аз не харесвам това и не искам за тях това, че изцяло да бъдат 24 часа ангажирани в техния бизнес и търговия, а напротив, да имат и време за Аллах, за да служат и да знаят своята вяра, да разберат, че трябва да отделят време и за Аллах. Във всяко едно дело да бъде целта вяра и да имат духовност в сърцата си, както сахабите, последователите през трудните времена не са изоставили Аллах. И в такива трудности, когато човек се изправя пред трудности и търси Бог, така в такова състояние трябва да търси постоянство в Аллах, като изпълнява молитви и дуа, прави да бъде постоянен в своите молитви. Сега ние правим събрания и се събираме, но ние не трябва да бъдем онези, които сме забравени от Аллах и забравяме Аллах. Какво може да мислим за такова състояние на такива хора, когато всичко е за света направено и всички мислят за света. И запомнете, че докато ла илаха илlallah не разберем какво означава и образа на ла илаха илlallah, докато не разберем, няма да имаме никакъв напредък. Всичко е временно, ако се обърнем изцяло към светските неща. Да, онези хора, които напредват в светските неща, тяхната среда е друга и те са други хора. За нас е отделно дело, защото на нас е дадена книгата Коран, която заповедите на Аллах са в нея, а заповедите, които трябва да изпълняваме, сме ние. Да не забравяме, че живота след смъртта ще даваме отговор пред Аллах, какво сме правили за Него, то ако сме ние от онези, които забравяме Аллах, то считайте, че
Ние живеем още сега в един ад в този живот. Аз не ви казвам, че направете Корана вашият имам, а напротив, изпълнявайте заповедите, четете заповедите от Корана и ги изпълнявайте. Да, станете лекари, четете останалите книги. Но запомнете книгата на вашата вяра и заповедите в нея. Ако го няма Бог, каквото и да правите, каквото и да печелите, всичко е безсмислено и временно. Нищо няма да получите, освен временни желания, които изпълняват вашите вътрешни желания. Защо останалите хора, които не са мюсюлмани, имат желанието в сърцата си и палят Корана посред бял ден пред толкова души? Защото ако ние не защитим нашия Коран, като показваме истинския образ на мюсюлманите и ислама, тогава няма да може да защитим Корана и заповедите на Аллах. Тогава и ние сме едни от тях, защото те го правят от незнание, а и ние като не знаем заповедите на Аллах и не изпълняваме заповедите на Аллах, тогава как може да покажем истинското учение на Ислама и какво пише в Корана? Ако ние не изпълняваме заповедите в Корана, тогава ние сме се удавили и сме затънали в една дълбочина. Това е един голям урок за нас. Взимаме името на вярата, като казваме Ислам. Не казваме, ние сме мюсюлмани, вярваме, изпълняваме религията Ислам, но запомнете, това всичко е на думи и след това ние мислиме за света. Че какво да спечелим, какво да направим за напред. Обещания Месия алейхиссалам е казал, че как да разпространим Ислам в света. Два вида хора има. Онези, които изпълняват, приемат Ислама и започват да бъдат ангажирани в своя бизнес изцяло. Аз не казвам, че търговията е забранена. Нашите последователи сахаби и те са правили бизнес, търговия. Но те не са спирали да служат на Ислама и да жертват своите богатства за Ислама. И това е било техния щит, че шейтанът, сатаната или дяволът не е могъл да се докосне до тях. Вие трябва да показвате вашата вяра, не трябва да я криете. И това може да я показвате само чрез учението на Ислама. Така може да промените и хората около вас, като бъдете истински мюсюлмани, добри хора. Това мюсюлманин означава този човек, който е изцяло ангажиран в своята вяра чрез доброта. Това е групата, която е на Аллах, която надделява дявола и светските неща. Аллах казва в Корана: да ви известя ли за такава търговия, за такъв бизнес, който може да спечелите за цял живот.
Сега аз ви казвам с тези думи, هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم аз се надявам उम्मीद उन पर करता हूँ जो दीनी तरक्की और в онези, които शौक और изпълняват своята вяра и те не са мързеливи в развитието към своята вяра. पूछना चाहिए ताकि मार्फत में ज़्यादा Питането не е забранено, नहीं बहसीत इनकार के भी въпреки че може да ви се откаже в някои въпроси. Примерно, ако някой попита нещо и иска да направи, но е забранено, дори да разберете отговора, че не е според вашето желание, това не е срамно, вие трябва да питате въпроси, така човек се учи बाद मुआरफ समझना и така ще предостави файда, полза и на другите, като пита въпроси, така и другите хора около него ще научат. Затова учете религията си, научете вярата си, какво е ислам, за да учите и останалите около вас и сред вас. Това е начинът, по който може да разпространим ислама във всяко кътче на света. Ние трябва да потърсим сметка на самите себе си, че на ден колко пъти четем Коран и дали четем изобщо Корана в деня. Ние дали се молим 5 пъти на ден, дали само четем Корана като страници напред или разбираме всеки един стих и разбираме какво е казал Аллах. Това е добротата на човек, когато чете Корана и разбира какво казва Аллах. Корана е една открита книга, която може да промени човек и дава напътствие във всички въпроси. Ако искаме да разберем какво ни казва Аллах, тогава трябва да четем и разберем Корана. Аллах ни е изпратил тази благословия, една цяла книга, която е непроменена от години наред в света и точка от нея. Затова онези, които имат общо с мен, обещание ми се казва, имат контакт с мен, аз ги напътствам да четат свещеният Коран, защото в действителният им начин, ежедневният начин на техния живот, това е от значение във всяко едно дело и може да ги улесни. Затова многократно четете свещения Коран, както и означава Корана, че Коранът е доста пъти многократно четена книга. Ако ние четеме Корана концентрирано, внимателно, тогава ще запомним и ще имаме една наслада в тази книга, че Аллах говори с нас. В тази книга може да разберем добрите, хубави качества на Ислама. Затова аз ви съветвам всеки един от нашата общност, ако иска напътствие, да чете свещеният Коран, но не принудително, чрез принуда в вашите домове, за да разпространим словото на Ислама във всяко кътче на света. Трябва да знаем какво пише в Корана и заповедите на Аллах какви са.
बात यह है कि इसका खुदा ताला से भी ताल्लुक रखता Тези заповеди, है। अहकामात който ще ги предава на следния човек, трябва да бъдат общо и с него, а не този човека, който предава заповедите на следния човек от среща, да говори, да казва, но вътрешно той да не ги изпълнява. Примерно, като намаз, ако един човек не е редовен в своите молитви, а казва на другия да прави намаз, और इबादत का इस्लाम тогава няма смисъл от това. Истинската радост е, когато човек е такъв, какъвто е и казва на другия да бъде такъв, чрез своя образ и дела. Тогава ще имаме такава промяна, че човек сам ще усети, аз не съм онзи, मेरी वो हालत है както Аллах казва в Корана, की खुशी मिलती है। मुस्तफा फरमाते हैं मेरा मदद तो ये है कि जिसको बला से बचना हो वो पोशीदा तौर पर खुदा से सुलह कर ले और अपनी ऐसी तब्दीली कर ले कि खुद उसे Аллах не променя народа, докато не промени изцяло навиците на тази страна, на самия човек. Човек трябва да бъде богоязлив, да има страх от греха и тогава ангелите се спускат за неговата помощ, че да бъде богоязлив и да не получи гнева на Аллах над себе си, а това се получава като изоставя заповедите на Аллах. Това е истина. То ако човек бъде човек на Аллах, тогава човек трябва да разбере, че има целият свят, цялата сила е в него. Доверете се изцяло на Аллах. Доверието на Аллах така трябва да бъде, че всичко е в ръцете на Аллах. Той може да създаде всичко и да отнеме всичко, но доверието е от значение, като човек изпълнява своите молитви, затова бъдете редовни във вашите молитви. Запомнете, и любимите ви приятели не са ви такива, както е любим Аллах към вас и вие да бъдете към Аллах любим. Тогава може да промените всичко около вас и силата е във вашите ръце, ако бъдете истински Божии хора. За дуа, за молитвата, обещания Месия казва, че човек трябва ако иска да промени себе си, не да казва на другия, че моли се за мен, а трябва сам да бъде ангажиран в своята молитва, че да търси промяна от Аллах, че Аллах да ми даде възможност да се променя, но сам трябва да се опита изцяло тази промяна да усъвършенства сам. И вкуса, за да се усъвършенства в своята промяна, е като се отдалечи от своите лоши навици, като бъде заед в своята вяра, като е постоянен в своите молитви. Ако сме ние мързеливи и не ставаме за молитва и нямаме истинска обич и любов и не изпитваме обичта към молитвата и към Аллах, тогава ние какви сме според вас? И така, до сега, ако сме били такива, значи ние не сме онези, които сме изпитали вкуса на насладата от
молитвата. Има такива хора, които слушат езана призива за молитва, но те показват един лош образ в лицата си, че едно отчаяние, че вижте, отново е време за молитва. Те не показват радост в своя образ в сърцата си, че отново е молитвата и айде да се молим, а напротив, те се отчаиват като слушат призива за молитва. Такива хора трябва да запомнят, че трябва да се променят веднага, за да ако още не ги е достигнала гнева на Аллах, ако не ги е ударил шамарът на Аллах, тогава те трябва да се променят по-скоро, да не останат така, че от утре на утре те ще се променят и ще се молят. Затова човек трябва да стане и да промени себе си, за да усети желанието на молитвата и вкуса, тази наслада, която Аллах е предоставил в намаза. Аз виждам, както един пиян човек, един алкохолик, един пиян човек, как пада на земята, когато се напива? Като той пие, толкова често пие, че докато до такава наслада пие, че той пада на земята. И той е опиянен. Затова човек трябва да има такава наслада в молитвата, че още и повече да се моли, че ако днес човек се моли, няма наслада, тогава да стане и през тахаджат, нафел, тези молитви, които са по желание, да търси насладата от молитвата от Аллах, за да бъде такава наслада, като примерът на този пиян човек. И тогава ви уверявам, че ако вие се поставите на тази практика, както е пияният човек в своята молитва, тогава вие ще усетите разлика в себе си и ще разберете насладата на молитва и ще видите как вашия живот и характера ви се променя изцяло. И във всяко едно нещо вие ще търсите Аллах. Добрините и молитвата отдалечават лошотиите и лошите неща. Има хора, които са редовни в своите молитви, но вършат зли неща. Аллах не им дава добрини на тях, защото те застават само като статуи в позициите за молитва. Те в сърцата си нямат обич към Аллах, към молитвата, но молитвата отдалечава злите неща от човек и злините, които може да сполетят човек, ако човек застане с истинско сърце към посоката на молитва, тогава изпълнява молитвата както трябва, а не като статуи. И човек трябва да се довери, да има доверие към Аллах. Тогава ние ще бъдем от онези, които сме дали своето обещание и изпълняваме нашата клетва към Аллах. Примерът е, както един учител и един ученик,
ученика получава полза и файда от учителя, като учи от него, но запомнете, че ако учителя е лош, тогава и ученика може да бъде лош, като видя неговите навици. Затова вие имайте предвид, че вие сте учители и затова трябва да бъдете добър образ. Затова всеки иска да пие всяка от прясната вода. Ако една вода я оставим да стои на едно място доста време, тя започва да мирише и променя вкуса и своя вид. И никой няма да пие от тази вода. Затова ние не трябва да бъдем от онази вода, която стои от доста време и има лош мирис, а да бъдем от тази течаща вода, която всеки иска да опита, като се молим с молитвата Раби зидни илма, увеличи Аллах моите знания и да се молим в бъдеще за развитие около нас. И така ще разберем, че има още много неща за правене, които можем да помогнем да направим. Трябва да обърнем внимание към децата за тяхното мислене, че да не изоставиме и нашите деца, за да разберат смисъла и важността. Затова е нужно да разберем всяко едно слово и да го предадем напред, като изоставиме безсмислените разговори и коментари и клевети, като се замислим, че те какво може да ни донесат, освен губене на време и да нараним останалите. Затова трябва да се спрем от такива разговори и където слушаме такива неща, да се отдалечим от там, защото това е губене на време и разваля отношенията. Примерите, ние трябва да слагаме за нас пример, образа на обещания Месия, че какво е искал от нас, не такива ли да бъдем, да се развием в нашата вяра и да разберем истината какво е Ахмади. Като разберем това, тогава ние ще запазим и нашите деца в нашата вяра, а не след това да се чудим, че какво е станало на тяхната вяра. Запомнете тези думи, които сега ще ви кажа. Ще го кажа по учението на светият пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху и заповеда на Аллах. Създайте такава среда и характер на вас, че както е бил образа на светия пророк саллаллаху, ученията на Ислама, да не бъдете като ръжда. Запомнете, че ръждата няма смисъл, не допринася смисъл никъде. Съмненията, отдалечете се от съмненията, махнете от сърцата си съмненията, защо? Ако човек във всяко едно дело създава съмнение, и един пример ви давам, ако във всяко едно дело, дори в светските неща,
Ако се замисли за съмнение или един пример, някой ви донесе чаша вода и вие си съмнявате, че може би има отрова, аз няма да пия. И ако почнете във всяко едно нещо се съмнявате, тогава вие как ще живеете? Затова помислете духовно и отдалечете съмненията от вас. Доверете се на Аллах, че Аллах да ви даде онези сърца, които имат силна вяра, които могат да запазят вашите семейства и да бъдете от онези членове, които иска обещания Месия. Затова, ако се притеснявате за нещо, притеснявайте се за вашата собствена вяра и ще имате резултат. Ако вие с истински сърца не се замислите и не вземете решенията, тогава няма да имате уважение дори в обществото. Бъдете уважавани, имайте уважение. Достатъчно е за свидетелстването на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, че той е справедлив. Той е бил винаги справедлив с всички години наред и е бил честен и искрен, но не е имал съмнение към никого и останалите нямали съмнение към него. Бъдете като обещания Месия, като светият пророк, както техните сърца са нямали съмнения, така бъдете като тях, поставяйте примерите на тях. Човек не трябва да бъде с своите очи, които вижда сляп, може да разбере в своята страна и в обществото какви неща има, как може да бъде полезен в своето общество. Ако и не имаме вражди, не забравяйте, че и нашите пророци са имали вражди, като са ги биели. Съжаление за онези, които не може да погледнат със своите очи, а са сляпи, не могат да разберат със своите сърца. И как сега да им обясня и да разберат? Има хора, които години наред, и 100 години, и 130 години отминават, и те не се променят и не приемат, остават такива каквито са. Пише в една книга, че когато обещания Месия ще дойде, ще направи религията, вярата на хората обширна. И човек трябва да разбере не чрез съмнения, чрез своя разум, дали е истина или не, но ако се съмнява и е под съмнение в своята тъмнина и не усети със своето сърце кое е истина, дали не е редно да питате останалите, че мога да ви дам пример, сахабите също са питали постоянно светият пророк и са го питали въпроси, хиляди въпроси. И за това аз ви казвам, че вие питайте, за да се научите и да знаете.
Аз ви давам примери за предишните времена, а сега днес вие имате и книги, имате и удобства, чрез които човек може да се научи на много неща. Затова питайте и се развивайте, за да не бъдете разрушени, да не бъдем от онези, които сме развалени. Покажете вашето състояние като човек, като народ и откровенията на Азра Салам, че как търсят хората на Мауд, на обещания Месия, но хората в света забравят чрез своята заетост в света. Затова изпратете съобщението на обещания Месия до всеки човек. Той дори да няма вяра, вие му кажете, че обещания Месия е дошъл. Затова за тези 100 години ние не сме показали, исламът не е достигнал до всички хора в Германия. Затова трябва да се замислим, че още какво е нужно да направим, да работим. И как в Европа и в Саудитска Арабия да работим, като се развиваме. Много голяма част е такава, която още не са осъзнали, че има една система на Аллах. И до днес, до всички араби, нашето слово не е достигнало в това време. Ако е достигнало чрез нашите врагове, като са правили бунтове срещу нас и пропаганда, така са разбирали хората за нас. Затова не се притеснявайте дори да имате мухалфа, да имате вражди. И пророците са имали, и ние имаме. Затова разпространявайте словото на Ахмадия, на истинския ислам. Да няма такива хора, които днес вярват в човешко създание и считат човек за Бог. Те са временно на тази земя, които освен светски притежания и желания нямат друго в себе си. Те не жертват нищо друго, освен своето време. Кажете им, че вие към което вървите към пропадане и ще се разруши. Вървете към един напредък. Вие трябва да им покажете на обществото път към напредък. Това никога не е било дори с примерите на пророците, че във всяка една стъпка са били успешни. Те са имали доста опити, затова и вие не се притеснявайте, че от първия път няма да стане. Създадете жив контакт с Аллах и това може да стане чрез Ахмадия. И затова ние ще трябва да разпространим ислама чрез Ахмадият. Във вашите домове учете и се развивайте в себе си и се замислете с каква цел присъствате днес на това събрание. Дали ще останете същите, каквито сте дошли, или ще промените вашия характер и вяра. Дали ще имате в сърцата едно Божие
или ще мислите, че има други богове. Повярвайте в Аллах, в един жив Бог. Да разбере и вашата душа успокоение, че има един Бог, а не многобожие. Това е еднобожие. Трябва да спасим света, който не е обсепил от многобожия. Както ви казах, че не ви казвам, оставете вашите бизнеси и време, работете, но имайте време за Аллах и тези сили и удобства, които Аллах ви е предоставил. Използвайте ги правилно за развитие. Така един пример ви давам, че един човек, както има обаяние да разбере аромат и на ухание, така човек има силата да разбере истината в сърцето си, като обаянието, което изпитва в носа. Така и пример е, като в това обаяние човек разбира кой аромат е добър за него, има едно решение и избор, така човек може да избере своята религия и вяра, като разбере кой е правилният път за него. И да създадете един характер, който е на високо ниво, на един голям стандарт, който характер може да промени. Човек, докато не промени своя характер, не може да разбере човещина, не е истински вярващ. Затова трябва да търсим сметка от себе си. Ние на кое ниво сме, на каква цел сме и какво целим, какво търсим, дали сме с правилния път, който Бог иска от нас. Затова всеки нека търси сметка от себе си, да си замисли дали отделя време за Бог и за какво отделя повече време и какво е получил. Ако ние това го преценим и разберем, като търсим сметка, и колко време прекарваме в джамиите, в храмовете и дали имаме промяна, като ходим там. Затова всеки един ахмади да обърне внимание в тези думи, в своите страсти и желания. Нека има страст в сърцата на всеки ахмади в търсенето на Аллах и предаването на съобщение на Словото напред. Ако бъдем такива, тогава може да променим света и ще бъдем онези, които сме дали клетва на обещания Месия, чрез добър характер. Покажете добрия характер на Ислама. Затова ние, както е казал обещания Месия, ние трябва да изпълним това, че Словото да достигне в цяла Европа, всяко кътче на света. Ако ние не променим самите роднини, самите нашите хора, които живеем в домовете си, как може да променим отвън хората, докато ние самите живеем в един хаос?
обещания Месия е дошъл като слуга на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. И така ние трябва да бъдем негови слуги, за да изпълняваме заповедите на Аллах и правата на обществото, за да имаме да бъдем добродетелни, както към нашите деца, към нашите роднини. Такива трябва да бъдем на търсейки това ниво. Амир Саб на Германия беше ме попитал, че каква да бъде нашата цел в бъдеще. Аз съм казал и казвам, че това са едни малки думи, които съм ви споменал, че търсете какво е, дали четете Коран, дали имате връзка с живия Аллах, дали сте постоянни във вашите молитви и намази, дали сте оставили цяло своето време от света или само целите откриване на джамии, дали имате хора в тези джамии, дали имат промяна в тези джамия, дали изпълнявате заповедите на Корана, на Аллах, дали обръщате внимание на вашите деца или само учите децата си какво да станат в света и какво да печелят. Аз това казах на вашия председател на Германия, че да обърнете внимание на тези неща. И още много неща има, които трябва да ви кажа. Или сме ние само от онези, като покажем един характер в строене на джами или в някои добри дела. Има много хора, които казват, че аз за първи път разбирам, че Ахмадия съществува и че е истинския ислам. Вие трябва да търсите, да предавате съобщенията на много хора в света, за да достигне истинското слово на ислама, за да има добри хора. Затова търсете сметка от себе си за заповедите на Аллах и изпълняването на полза на обществото и служенето на обществото, дали имате човещина във вас, дали сте от онези изпълняващи хора. Ние трябва да сме онези, които може да привлечем сърцата на хората само чрез тези добри дела. И за това е нужно, както споменавам многократно, че човек молбата ми е към вас в Германия, вие започнете от ново време, от нова епоха, че да съветвате хората, да промените себе си, да възпитавате обществото и вашите деца, че да създават контакт с Аллах. Нека Аллах ни даде възможност да бъдем от онези, които изпълняваме и променяме себе си в добри дела и да бъдем добродетели. Амин. अल्लाह ताला से ताल्लुक़ ये जाग एक नस्ल से दूसरी नस्ल में लगती चली जाए। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر